В рамките на фестивала, почитателите на изящното слово се събраха в къщата музей на Станка и Никола Икономови, където бе представена книгата «Тайната на дървото» на разградския писател и директор на регионална библиотека професор Боян Пенев Димитър Петров. Всички мои герои са реални, живи герои, с които съм контактувал и познавам или са ми разказвали за други. От широкия социален слой на обществото, те са обикновени хора, които се надяват някой ден да стане някакво чудо в тяхния живот, но не са уверени в себе си. И аз в моите разкази ги призовавам да повярват в себе си, да посегнат и да вземат от криволичещите неандри на съдбата това, което искат. Един иска да стане милионер от тотото, друг иска да намери любовта си, трети иска да намери истински приятел. Той, разбира се, намира истински приятел, за който има още 20 истински приятели. Винаги ще застанем зад следващи негови книги, следващи ръкописи. Ще търсим подкрепа и на Министерство на културата, или пък така ще ги издадем. Още повече, че зад стиховете му застава Маргарита Петкова, зад разказите застава толкова много читатели, защото това не е първата му книга с разкази и предишната Сокупа, която получи награда, също се спечелиха много почитатели. Така че му желая още много бъдещи творчески успехи и много признания. Народно читалище развитие 1869 бе домакин в къщата музей Анани Авашов, където от театрална формация «Импулс», облечени в костюми от началото на 20 век, представиха драматизация на поемата «Разградска прослава» от Никола Икономов. Сенки на познати възкръсват пред мене, от нищо отдавна тънат в забвение. Но никой от вази да не се обиди, ако в нашите скици свой и близък види. Нали ние сме расли всички покрай лома, от там ни е джинса, там ни е бил дома. Все сме от махлите, Вайош, Каракоста, други сме живели долу покрай моста. Професор Росица Ангелова разказа за основоположника на ботаническата наука в България, академик Анани Авашов, който е автор на българо-латински ботанически речник. Анани Авашов записва билките, местното им наименование, употребата им, къртовски труд. Но това правят големите хора. Днес, както казах, тетрадката, речник на Анани Авашов е сред нас. Хербария му е в природонаучния музей, но ние можем да се гордеем, че Анани Авашов, в чиято къща музей се намираме днес, е горд основоположник на ботаническата наука в България. В къщата музей разградчани можеха да разгледат предмети от бита и накити от началото на 20 век, както и изложба от фотографии на растения и билки.